c'est Mars, non pas Brooklyn Zoo, la ville natale, ou a débuté. Здравейте, VBOX потребители, YouTube потребители и Venom 961. Искам да ви покажа текстур пака, който се казва Джон Смит в 8.4 zip. Имам проблем с него и ползвам версия 1.0.0 Minecraft. Сега ще ви покажа какъв ми е проблема с този текстур пач. Ето. Сега вижте. Само да ви покажа. Вижте водата. Това е просто много смотано. Водата на нея пише, не знам точно какво пише, само секунда да видя. Само да изкопая тук малка дупчица, да сложа вода. Ето е водата. Ето вижте. Пише някакви надписи изнерващи. Но нека, това не е кой знае какво. Сега да ви покажа. Ето, това купче ма нерви. Защо има такъв пламък в него? Вижте. Как се каже по-точно това? Block of Gold. Това ме нервира. Още кое ме дразни. Тук има някои неща, които трябва да се поправят. Ето това тук също трябва да се поправи. Сега ще ви покажа. Ето вижте. Това трябва да се махне. Също на BrickSlab също има някакви неща за махане. Да видя още някакъв бъг. Сетих къде беше ония бъг, само да намеря запалката да ви покажа. Къде е запалката, бе? Това какво е? Много не съм запознат с този текстур пак, затова съм зле. Аре, what the fuck, къде отиде то? Баси майката. Трябва да съм го подмила някъде. Това какво е? О, шит. Я видя това какво е. Трябва още малко да поразучи този текстур пак. Това какво е, бе? Сега още не мога да... ето го. Това би трябвало да е. Да. Вижте простащина. Когато запаля с запалката, ето вижте какво излиза. Не излиза пламък. А пък тук където не ми трябва пламък. Тук където не ми трябва пламък излиза, пък тук където ми трябва... Мадафака, само ще кажа. Да се надявам Venom 961 да им помогне по някакъв начин, защото мисля, че неговия текстур пак е същия. И да види клипа и да ми помогне, защото има някои неща, които трябва да се подобрят по това. Да ми каже по какъв начин мога да си направят негови, защото неговите видях ги. Няма такива екстри. Иначе от всичко друго съм доволен. Ето лавата. Лавата е хубава. Ред торчовете, водата, кофите, всичко.
друго горе-долу перфектно, само